Значи, намирам се в новия парк във Владиславово. Ето е направи кмета, каза, че ще ремонтират квартала и ето ти се получи. Може да се види тук. Палмите засяха, направиха и тук за смити съоръжения, могат да растат грозди шиберем тук след няколко години. Въобще, както написаха, че ще стане Беверли Хилс квартала, искам да ви кажа, ето, може да видите, стана. Стана чист Беверли Хилс, даже стана двоен Беверли Хилс. И троен ще стане още малко. Благодаря на кмета за хубавия град, за хубавите градинки и сетей да я кара да е жив и здрав.